Най-напред идвам и на дневен ред да препотърдя всеки мой приоритет. Към 4 без 5 по график давам ти съвет. Гласа ми чуваш все по-близко, ставам ти съсед. Най-големите си страхове пазят под секрет, защото могат да се сбъднат, ако кажа ги на теб. Падаща звезда, пожелавам си късмет и знам къде ще паднеш, затова слагам си каскет. Трудните моменти разигравам ги на скетч, а почна ли да мъркам, скръцам като скреч. Върви ми под вода, остране се вижда теч. Близките ако са до теб, стигаш далеч. Ще бъда зареден с търпението. Ти виждаш проблема, аз решението. За хора детка дрехи сменят мнението си. Да го духа, това е положението. Ще бъда зареден с търпението. Ти виждаш проблема, аз решението. За хора детка дрехи сменят мнението си. Да го духа, това е положението. Зареден с търпението. Ти виждаш проблема, аз решението. За хора детка дрехи сменят мнението си. Това е положението. Всичко има срок на годност, има си мерило. На твоите преди 2020 викаше и мило. После щом навлезе COVID, почна да я викаш хобит. Ако това е твоята обич, не й давай втори опит. Липсва ни култура, липсва ни единство. Живота е като кръгово с липса на предимство. И лесно те следим, ще откараш само с един стоп. Избъркаш ли 3 пъти си блокиран пин-код. Как ти беше името на бизнеса? Не мога даже да го произнеса. Никой не да, всеки гледа да взима. Все едно е да излезеш на плюс от казино. Ще бъда зареден с търпението. Ти виждаш проблема, аз решението. За хора детки дрехи сменят мнението си. Да го духа, това е положението. Ще бъда зареден с търпението. Ти виждаш проблема, аз решението. За хора детки дрехи сменят мнението си. Да го духа, това е положението. Зареден с търпението. Ти виждаш проблема, аз решението. За хора детка дрехи сменят мнението си. Това е положението.